Добре дошли в канала на IMUIFONE. Днес ще ви обясня как да възстановите изтрити файлове от SD карта. SD картите се използват широко в различни устройства заради тяхната преносимост, но те също носят проблеми, когато случайно изтрием файл или, още по-лошо, форматираме SD картата. Няма нужда да се притеснявате, ако сте направили такава грешка, защото днес ще ви науча как да възстановите файловете. Преди да започнем, има няколко важни неща, които трябва да имате предвид. Първо, спрете да използвате тази SD карта веднага след загубата на данни, извадете я и я поставете на сигурно място. Второ, не форматирайте SD картата отново, защото това ще изтрие данните от вашата SD карта завинаги. След като казахме това, сега всичко, от което се нуждаем, е мощен и сигурен софтуер, който може да открие всички изтрити файлове и да ги възстанови. Това е IMUIFONE DBAC. IMUIFONE DBAC е инструмент за възстановяване на данни, който ви помага да възстановите всички загубени данни във всяка ситуация, независимо дали използвате Mac или PC. Сега нека разгледаме стъпките за възстановяване на файлове от SD карта. Първо, изтегляте и инсталирайте IMUIFONE DBAC. Линкът ще бъде в описанието. След това свържете SD картата към вашия компютър чрез слот за карти или външен четец на карти. След като отворите DBAC, ще видите лесен за разбиране интерфейс. Аз не съм технологичен експерт и въпреки това го намирам за много удобен. Просто изберете вашата SD карта под секцията за външни устройства и кликнете на Старт. DBAC ще започне бързо и дълбоко сканиране за загубени данни, като в зависимост от размера на вашата SD карта този процес може да отнеме известно време. След като сканирането приключи, ще видите всички намерени файлове в лявата част на екрана, където те са внимателно категоризирани, което прави сортирането на голямото количество файлове много полезно. Така, например, ако търсите снимки, просто изберете категорията «Снимки». Сега двойно кликнете върху снимката, от която се нуждаете, за да я прегледате, и когато сте сигурни, просто маркирайте всички други файлове, които искате. След това кликнете на «Възстанови» и изберете мястото за запазване. Забележка: не записвайте възстановените файлове на мястото, където сте загубили данните. След това можете да проверите възстановените файлове и ето ги. Сега знаете как да възстановите изтрити файлове от SD карта на PC или Mac, което е наистина страхотно с IMUIFONE DBAC, тъй като той не засяга другите ви данни и е безопасен за използване. Това е всичко за днес. Ако искате да научите повече решения за възстановяване на данни, уведомете ни в коментарите. Благодарим ви, че гледахте.